Днес на площад Възраждане пред войнишкия паметник в Разград се състоя тържествено честване на 132 годишнината от Съединението на България. Сред официалните лица бяха кмета на града доктор Валентин Василев, председателя на Общинския съвет Надежда Радославова и областния управител Гюнай Хюсмен. Ученици от клуба по история в гимназията с преподаване на чужди езици Екзарх Йосиф представиха историческото събитие, с което в българската история е отгърната нова страница. 6 септември 1885 година. Тази светла дата справа се нарежда сред онези знакови дни в националния ни календар, които винаги ще ни обединяват и вдъхновяват, за да изградим и съхраним свободна и демократична България. Съединението на княжество България с източна Румелия е първият самостоятелен държавнически акт, с който българите доказват, че младото княжество заслужава своето достойно място на картата на Европа и света. Нели Николова, уредник в къща-музей Димитър Ненов, произнесе слово за паметната дата. Тя подчерта, че съединението на Източна Румелия и княжество България е най-значимото събитие в новата българска история. С този акт народът ни доказа, че може сам да управлява съдбините си. Доказва, че е способен да брани това, което обича, независимо каква е цената. А такава любов се измерва единствено със саможертва. Актът от 6-я ден на септември 1885 година е всъщност първото значително събитие в новата българска история. През 1885 година народът ни прави първата категорична стъпка към окончателното си обединение. Пред войнишкия паметник бяха поднесени венци и цветя от общинската и областната администрация, народни представители, институции и граждани.